Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Стак и вие гледате GPlay TV и добре дошли в първото видео от една серия по лекции, които ще правим за компютри. Ще разглеждам готови конфигурации в сайта на GPlayBG, ще ви показвам техните параметри и ще ви демонстрирам колко FPS имат в игрите. Защото има много въпроси дали Fortnite ще тръгне, дали ще тръгне GTA, дали ще тръгне или какво си. В повечето случаи ще тръгне, въпросът е с колко FPS. Това тук е Prime Warrior, компютър с SSD. Това тук е Asus Prime Warrior компютър. Той е с SSD, с бюджетен i3 процесор и с GTX 1050 Ti видеокарта. Плюс много надежно 550 ватово захранване от Cooler Master и една много готина стилна кутия, която има и капак, който се махна в момента, нали? Все пак трябва да покажа какво има вътре. Компютърът обаче струва 1419 лева в GPlayBG, което е супер безумно за компютър с i3 процесор. Допреди няколко месеца буквално цените на Intel процесорите бяха доста по-ниски, а в днешно време са се завишили с около 20-30%, така че имайте го в предвид. Аз все пак ще тествам конфигурацията, защото, нали, за да знаете как се представя и какво ще може да получите за тези пари, или какво друго може да се вземете за тези пари, ще видим в някое друго клипче от същата серия. Както и да е. А да, има и 8 гигабайта RAM. Но все пак не забравяйте, че можете да спъхнете 5% от цената и в случая, уау, чакай, аз защото го тествах вече по-рано. И сега тук, нали, 2600 не излиза. Както и да е. Ако ползвате, примерно, промокодцата КМН, можете да смъкнете 5%, което какво става 1281 лева. Така че за 1281 лева, нека да видим колко FPS имаме в най-популярните видеоигри. Тези, които съм приготвил в момента, са CSGO, Fortnite, Quake Champions, PUBG и GTA 5. Като отдолу в описанието има линкове с на коя минута в клипчето съм тествал дадена игра, така че ако не ви се търси или пък не ви се чака или ви интересува само за дадена игра, вижте долу в описанието. Но все пак, ако това видео го гледате след няколко седмици или след няколко месеца или пък е Коледа и трябва да си вземете компютър или искате или имате желание и чуете какво ще вземете, вижте другите видеа от поредицата, които са линкнати отдолу пак в плейлиста или някъде в плейлиста, защото вече ще съм тествал компютър с AMD Ryzen процесор или компютър с по-добра видеокарта или с по-хубав процесор или нещо друго, ще е по-различно и така нататък и ще сравняваме кое колко FPS има. За да може тестът обаче да е абсолютно еднакъв и идентичен, ще ползвам тази карта от workshop-а, FPS Benchmark се нарича. Може и вие да се събнете и да тествате на вашия компютър и да напишете отдолу в коментарите колко FPS имате. Това тук е на... чайте, че ми е много модерно. На Full HD. Лоу, и на Auto го е сложило на High. Сега ще пробваме на High, с малко ще го смъкна пак на Full HD, обаче на Low и Off всичко. Така, на High пускаме Start. То някъде пише ли FPS? Пише го. Горе най-вляво е FPS-ът, който е в момента. Я чайте. Аз не съм активирал конзолата. Както и минималната стойност на FPS-а, дори за една милисекунда може да е дропнало до 65 FPS, което също така е много важен фактор в доста от скъпите или бюджетните и така въобще в повечето конфигурации. Защото повечето хора показват само средния FPS. И аз показвах само средния FPS доскоро, но вече ще показвам и най-минималните стойности на FPS-а, които са били достигани, за да може да добиете представа дали от време на време може примерно да ви лагне за една секунда и да ви дропне примерно няколко кадра за една секунда и те точно тогава идват и ви застрелват примерно. Така че, нали, тук може по-ясно да се направи разликата между компютър за 2000 лева или компютър за 1250 лева с промокод. Уоу! 30 FPS! Уоу! В смолка му стана много лошо. Бъдете мек в смолка, ама това не забравяйте, че това е на хай. Това е на максимум. Добре, сега ще го оставя, ще забързам видеото и ще стигнем най-накрая до резултатите. Средния FPS е 205. 205 FPS е това, което е била средната стойност за през цялото време, докато е вървял теста. Обаче сега ще сложа настройките на low и off. Да видим дали ще има някаква разлика и каква ще бъде тя. Цък, вече сме на същото място. О, директно виждам, че вече отгоре в ляво е 400, а не 300. Така, обаче вече имам конзола, мога да напиша Netgraph 1 и да цъкна старт и да видим какво става. Но ми харесва. Харесва ми, че... не. Ще да кажа, че постоянно има 300, но виждам и двойка се появява отгоре. Даже в момента по-често е 250, да, сега FPS. Зад тук беше смолка, нали? Да, виждате, i3-ката не смогва
постоянно да изкарва над 200 FPS. Да, може на някои карти като Dust 2 и Mirage ще има повече FPS, но на някои по-така натоварени карти като Train, Nuke, едва ли. О, тук в смолка, мале. Оба, ама имам чувството, че това са повече смолкове, че не е само един. Мисля, че с само един ще е по-добре. Мисля, 20 е прекалено малко да е само един смолк. И сега ми стана много любопитно Ryzen 2 процесорите, колко по-добре се представят. С сигурност ще направя ново видео в следващите дни, за да тестваме един Ryzen. Мисъл, Ryzen компютър, който е пак на същата цена или много, много, много близка. Пак 1250 или 1300 лева, нещото такова. Така, custom FPS benchmark. Yes, benchmark completed. И сега какво? Колко каза? А, виж, то е по-малко. Това няма никаква логика. Що е FPS е по-малко от на low и off, отколкото на high. Я да ресна играта. Това е много странно. Добре, реснахме играта. Настройките са на low и off. Окей. Okay. Цикаме старт. Двиме. Директно ще превърта видеото. В смисъл вече видяхме бенчмарка и какво се случва. Да видим крайния резултат на края. Воу! И пак, средния FPS е 193. Което е супер странно. Защо средния FPS, когато всичко е на low и off, е по-нисък, отколкото когато всичко беше на автоматичното, което е на high и на високо? Това са неща, на които нямам отговор. Но факт е, че CSGO най-много се влияе от процесорната ви мощ, а не от видеокартата. Дори да имате най-мощната видеокарта, RTX 2080 Ti, примерно. Ако процесорът е i3 8400, извинявайте, моя грешка, 8100 i3, ако свържете с тази видеокарта, той пак работи на 3,6 GHz и е само двоядрен. Така че той се интересува да има супер много GHz и да е мощен процесора. А и също така, в момента не съм отворила абсолютно нищо друго. Имам само един таб в Chrome. Така че представете си, ако пусне YouTube, ако пусне някакви други неща и натоваря компютъра още повече, ще има още по-малко FPS. Но CS се влияе от FPS, от процесора, а не от видеокартата. Но нека да видим някоя друга игра. В PUBG има към 70 и нещо и съм още на острова. Ще видим и после като падна. Обаче, падна на 69. Обаче всичко е на high, тук освен Shadows, което е на medium. Обаче ако сложим всичко на very low, дали ще се пъмнат нещата? И как ще се пъмнат? Как ще се променят? Yes. Very low. Оооо. 100 FPS. 100 FPS първи път. Така че 100 FPS са в PUBG. Уоу. Чакай. Тук има 120. И това е с i3 и с 1050 Ti. Така че i3-ката не е за подценяване. В никакъв случай. Ще паднем на палачинки. Нямаме 120 FPS в картата. Сега леко полека вече трябва да добиваме представа точно за реалните кадри в секунда, докато играем по PUBG. А и също така, прави ли впечатление, че видеокартата и процесора са на някакви много прилични градуси? Видеокартата е на 65 градуса. Мисля, дори хич не се загрява по някакъв начин. Не е някакво много зле. Кое е текст? Така, 60 и нещо FPS. Окей, okay. Я да покажем тук някаква. Може да пусна такава настройка, която ще следи. Аз само ще се разхождам, нали няма да такова. Обаче вижте, примерно, ако искам да отворя картата, веднага ми отваря. Ако искам да. О, чакай, ако искам да отворя инвентара, веднага ми го отваря. Така че, нали, това е супер. И това е главно, защото играта съм инсталирал върху SSD-то. Да, ето, супер бързо. Я като метнем смок. Колко FPS има смок? Така, Quake се пусна на high, има 80 FPS между другото. Даже имаше 100 за малко, но да, 80 FPS средно на high, а пък на... О, чакай да.
Баба му, човек. А, очи някой ме релна във въздуха. Бе, това е на хай. Ето, виждате. А, ако, примерно, намаля шаро колите да е на вол. Цъкай, така, цак. Опа, и сега и трябва да има повече. Защото сенките, между другото, товарят адски много видеокартата, така че ако мисля, това трябва да е първото нещо, което да изключите, е сенките и да ги направите да са лоу. Това е много казано оръжие. Поставя. Дай ми Rocket Launcher, please. Просто искам да селектна Rocket Launcher. Поставя. Ще умреш. Whatever. 80 FPS средно в Quake Champions. Мисля, че е супер. Особено ако мониторът ви е на 60 Hz по принцип, няма чак толкова осезаема разлика, освен в CS примерно, няма чак толкова голяма осезаема разлика между 60 FPS и да кажем 80 или 100 или нещо нагоре. Защото мониторът не може да ги възпроизведе. CS работи по малко по-различен начин, защото самата игра реално пресмята постоянно, да кажем 300 пъти в секунда с 300 FPS, всичко, което се случва по картата. Така че там има много по-голямо значение за патроните и за такива неща. Както и да е. Install failed. There is not enough space. Добре. Видиме къде може да паднем. О, директно имаме 100 и нещо FPS в Fortnite. Идеално. О, даже видях 174. Сега ще пишем, че има 200 FPS. Може геймърски компютър. Но все пак не забравяйте да погледнете и подобни на този компютър, но с Ryzen процесори. Потенциално ще са с по-добър перформанс за парите си или може би ще имат повече ядра. Но все пак, нали, трябва да сравним всички компютъри, за да знаем дали нещо е добро или не е, или не е добро. Но за сега ни харесва, между от 100 и нещо FPS. Уоу. Уоу, даже има 150 тук. Е, а той е лейк, мога ли още да си подскачам на него? А? Бе, 150 FPS в Fortnite, доволен съм. Кажем. В смисъл, понякога става 160, понякога става 140, но горе-долу е супер. Даже ако имате 144 Hz монитор, пак ще ви е идеално с подобен компютър. Но пък не забравяйте, че ако искате, примерно, да слушате музика от YouTube или да отворите Facebook или Instagram и някакви такива неща и да имате, примерно, няколко таба отворени в браузъра, може би FPS-а ще ви е по-малък. Може би малко по-малък. Така, отиваме към следващата игра. Така вече имаме FPS в играта, обаче за целта трябваше да сложа още един кабел тук по средата на бюрото. Трябваше да вържа компютъра с DisplayPort. Ако имате DisplayPort кабел и монитор, който има DisplayPort порт, използвайте него. Не HDMI, не DVI, ами DisplayPort. Така, 120 FPS имаме. Тука поне. Сега трябва да се обадим и да детонираме нещо. Так, обаждаме се на Detonate. Ало, искам да гръмне тук всичко. Да взема парите и да си хода. Така. Това е 120 FPS. Виждаме и това е... Начайте всъщност. Ако отида в някаква друга позиция, на някаква друга сцена... Така, сега трябва и да ги застрелям. Обаче... да кажем, че средно към 90 FPS има в GTA 5. И това е когато използваме... Нали, когато сме на Full HD. Има лек пуснат анти-алиасинг, примерно 2 по или повече може да си пуснете, няма висинг. И тук са на нормал нещата. Нали? Само текстурите са на very high, можем дори да ги сложим, на very high е най-високото. Другите неща са нормал. Има към 90-100 FPS, което е супер. Да видим обаче в някоя друга игра как се случват нещата. О, чакай малко, спомин полицай, не съм абсолютно невинен. Ние имаме тук 170 хиляди долара. Може ли просто да го подкупим? И в крайна сметка това са способностите на Asus Prime Warrior SSD компютър. Мерси, че гледахте. Надявам се, че съм ми помогнал с този клип. Не забравяйте, че това е само първия клип от много дълга поредица видеа, които ще правя свързани с тестване на всякакви конфигурации. Защото това е просто първата, защото сега я сгубихме за евента, за Let's Play Варна. Ще да кажа Let's Play Пловдив, не знам що. За Let's Play Варна на 27 и 28 октомври, като ще бъдем целият екип, ще бъдем мега яко 2 дни. Ще играем всичките тези игри, които тествахме. И на главна сцена, и не на главна сцена, и дъра и така нататък. Повече инфо има долу в описанието, в линчето. Но за
1250 лева с промокод. Може да получите i3-8100, 8 гигабайта RAM на 2400 мегахерца, 1 терабайт хард диск, 120 гигабайта SSD Echmicro, 1050 Ti и 80+, 500 ватово захранване от Cooler Master. Така че 80+, даже между другото мега яко, защото е по-ефикасно. Даже за това съм говорил преди много време в едно видео. Ей тук, май трябва да се пара. Така че да, следващия път ще тестваме компютър с Ryzen процесор, който пак струва горе-долу подобно в същата ценова категория. Ударете един лайк, ако ви е харесало видеото, или дислайк, ако не ви е харесало нещо, what the fuck, нямам идея. И ще се видим в следващия клип. Аз бях Стакен, приятно цъкане.